Влизаме и вървим към централния вход. Ето това тук е двора. Намираме се в село Изгрев. Ето влизаме. Това е дневната. Ето е нашата приятелка Писана. Разпределена на две нива. Около 50 квадрата е кухненската част с всекидневната. Две спални, които са еднакви по площ, около 12 квадрата. Ето, спална едно. Това е санитарното помещение. Баня с туалет. И втората спалня. Качваме се на втория етаж. Ето го първото помещение, което може да бъде за килер, дрежник. Тук е второто, кабинет, използвано. И това е като килерче пак. Още едно, трето помещение. Излизаме на верандата. Ето. Тук има изводи за лятна кухня оставени. Това е верандата. И парцела.